Подобрете сексуалния си живот чрез процедурата с CO2 лазер за стегнато и подмладено влагалище в Diamond Clinic. Здравейте, аз съм Перси и днес с нашия гинеколог доктор Раим от екипа на Diamond Clinic ще разговаряме по една доста дебатирана тема, а именно естетичната гинекология и по-скоро процедурата CO2 лазер за стегнато и подмладено влагалище. Терапията с CO2 лазер възстановява и подобрява еластичността и хидратацията на влагалищните стени и е достъпен и неоперативен метод. Сега ще задам няколко въпроса на доктор Раим, за да разберем малко повече за процедурата. Здравейте и от мен. Ще се радваме, ако можем да бъдем полезни с нашите отговори, които ще дадем на най-често задаваните въпроси, свързани с CO2 лазерно подмладяване и стягане на влагалището. Първият ми въпрос е: каква е подготовката на дамата преди извършването на манипулацията, освен консултацията с вас? Има ли други допълнителни изисквания? Нужно е преди самата манипулация да се осъществи гинекологичен преглед, заедно с ултразвуково изследване и също така да има скорошна направена цитона маска и микробиологично изследване, като трябва да бъдат с давност от около 1 месец. Доктор Раим, вторият ми въпрос е: след процедурата веднага има ли някакви ограничения и дали жената може веднага да мине към ежедневните си задължения? Някакви по-сериозни ограничения след манипулацията няма. Жената може да премине веднага към ежедневните си задължения, като за срок от 1 седмица трябва да има въздържание от полови контакти, не трябва да се посещават басейни, сауни, парни бани. Следващият ми въпрос е: колко време протича самата процедура и колко процедури са нужни за постигане на този търсен ефект, а именно стягане на влагалища? Самата процедура продължава около 30-40 минути, като са нужни да бъдат извършени 3 такива интервенции през 2 месеца. След това се прави една процедура на година с идеята да поддържаме този ефект, който сме достигнали, а именно стягане и подмладяване на влагалището. Често срещан въпрос сред дамите е дали по време на процедурата се изпитва някакъв дискомфорт, дали има болка и дали се поставя локално обезболяващо. Силно изразена болезненост по време на самата процедура на практика няма. При третиране на влагалището може да съобщят за леки вибрации и затопляне и единствено при докосване на по-чувствителните зони може леко парене да има. Но при по-чувствителни пациентки използваме локален обезболяващ крем, с който тези усещания са сведени до минимум. Тоест да направим обобщение, че при манипулацията CO2 лазер няма никаква болка и не се изпитва голям дискомфорт. Да, точно така. Надявам се да сме били полезни с отговорите на нашата аудитория. Искам да поговорим и за останалите приложения на CO2 лазера в естетичната гинекология. CO2 лазерът намира приложение за избелване на интимната област след раждане, като жената в този период трябва вече да е преустановила кърменето, за да може да се подложи на подобен тип интервенция. Освен това, в начални стадии на стрес и инконтиненция, в ранни стадии на пролапс на женските гениталии също намира приложение. Важно е да се отбележи, че при млади жени, които приемат орални контрацептиви, лигавицата става доста по-ранима и има дискомфорт по време на полови контакти. В тези случаи също намира приложение. Наред с широкият обхват на приложение, съществуват и някои контраиндикации за прилагането на CO2 лазер, като основните са онкологични заболявания, бременност и кърмене, тежки декомпенсирани заболявания. В същото време не трябва да се прилага при остри вирусни инфекции, които са локални или общи такива. Доктор Раим, много ви благодаря за отделеното време. Аз също благодаря. Очаквам.